Здравейте! Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Отново сме заедно, за да си кажем и да преживеем едно прекрасно време, което ще споделим заедно. Полезно, много интересно, както винаги са нашите срещи, така че настанявай се удобно. Има едно нещо, което е убило повече вътрешен мир, повече радост и щастие в хората, отколкото почти всички познати явни такива неща. Нещо, което работи тихо в нас, нещо, което дълбоко вътре си проправя път, развива се, пуска си пипалцата навсякъде и малко по малко започва да ни унищожава и да ни трови отвътре. И това е завистта. Много често ние преживяваме тази емоция, обаче нямаме силата да си го признаем и в повечето случаи дори нямаме идея как точно да отработим, как точно да обърнем гледната точка, как точно да направим така, че това негативно, отровно чувство всъщност да се обърне и да заработи за нас. Да. Наясно съм прекрасно с факта, че винаги някъде около нас ще има някой, който има повече от нещо, за което ние купнеем. Какви са причините за завистта? Те са толкова безбройни, че дори няма как да се наема да ги изброявам. Но така или иначе, винаги има някой, който има повече внимание, който има повече свободно време, който има по-добър вкус, който изглежда по-добре, който има, да кажем, по-успешна работа, който има по-сплотено семейство, който има дете, а пък ние, например, нямаме. И така нататък, и така нататък. Безбройни са поводите, които провокират това усещане в нас, но малцина са тези, които осъзнават реално, че това чувство го изпитват дълбоко вътре в себе си и съответно разпознавайки го, да се опитат да го трансформират, да го преобърнат, така че всъщност то да заработи в тяхна полза. На всеки от нас е познато това усещане и на всеки от нас се е случвало да си каже защо пък на него се случва всичко това хубаво, а при мен нещата все не вървят така, както ми се иска. И разбира се, за това си има безкрайно много причини, ние сме си говорили много пъти за тях. Но много важно е да бъдеш откровен със себе си и да си дадеш ясна сметка. Дали, например, не харесваш това момиче, защото, примерно, то е по-обаятелно и събира много повече внимание от теб. Дали си решил да изхейтиш под онази прекрасна снимка, която е събрала повече лайкове, или пък защото смяташ, че човека, който е на тази снимка, е на някакво прекрасно място, където ти на този етап от живота си не можеш да бъдеш. Хората говорят лоши неща за това, на което завиждат. Всъщност, ако ти кажа, че завистта е възхищение, само че с обратен знак, само че обърнато наопаки възхищение, което в последствие се е превърнало в омраза. Когато погледнах какво пише в Уикипедия за завистта и там пишеше нещо подобно от типа на това, че завистта е вътрешно проявена злоба за това, че някой има благополучието или успеха, който ние нямаме, но бихме искали да имаме. Горе-долу това представлява завистта. Нещо, което ние много бихме искали, обаче нямаме. И вместо това чувство, вместо това да се прояви като мотиватор, който да ни накара всъщност да се задействаме и да видим какви са онези неща, които е добре да започнем да правим, така че и ние да започнем да се приближаваме към това, което ни се иска да имаме, ние всъщност започваме да изливаме жлъч, злоба, неприязън и хейт към човека, който има нещо повече от това, което ние нямаме. Много пъти сме си говорили, дали обаче този човек има всичко, защото понякога едни хора са много добре в един аспект от живота си, обаче в друг такъв те всъщност съвсем нямат онова, от което се нуждаят. Така че дали е нужно да завиждаш на някой, това е една съвсем отделна тема. Но завистта всъщност е възхищение. И тя има точно две проявления. Едното е нискочастотната вибрация.
Когато ние видим, че някой има нещо, което много ни харесва, но ние го нямаме в момента, и нискочастотното проявление е чистата злоба. Когато ние започваме да ръсим жлъч, да говорим против този човек, да неглижираме онова, което той е постигнал или което има, да се опитваме да го омаловажаваме с някакви други странични фактори. Да, тя, например, е постигнала това, и пътува, например, навсякъде по света. Много са дразнищи тия хора, дето пътуват по света, нали? За повечето хора, разбира се, вярвам, че в нашата групичка това не е така. Но когато видиш едни хора, които се снимат на някакви прекрасни места, които се снимат с хубавите си тела, с усмивките си, с това пръскане на благополучие, което се излучва от тях, хората, наистина, едните хора много се дразнят от това нещо и винаги омаловажават успеха на този човек, който е успял да постигне мечтата си да отиде някъде. И примерно си казва така, ми то защото нейният мъж е много богат, или защото татко я урежда, или защото тя спи с еди кой си продуцент, примерно. Тези неща ги чуваме непрекъснато. Ниското проявление на зависта е точно тази злоба, която хората започват да изливат навън от себе си, и това е нещо, което за огромно съжаление може да се види навсякъде около нас. Ако искаш да се учиш как да бъдеш злобен, жлъчен, как да ръсиш и да сееш хейт около себе си, учители има толкова много навсякъде, и то добри учители, така че никак няма да ти е трудно да се научиш на тези неща. Това обаче е нискочастотното проявление. Обаче звезда има и високочастотна вибрация. Има и високочастотно проявление. И всъщност това е възхищението. Защото, както ти казах, завистта е всъщност възхищение. Възхищение обаче обърнато наопаки, обърнато с обратен знак. Да осъзнаеш, че този човек живее живота на мечтите си под онази форма, за която ти копнееш, и да се умееш да му се възхитиш, и да се умееш да му свалиш шапка, и да се умееш да се научиш от такъв човек. Ето това е проявата на възхищение. И умението да се възхищават на нещата, които харесват, но които може би нямат, това го умеят само големите, силните, уверени в себе си хора, хората, уважаващи себе си и своите постижения и съответно изборите, които правят. Да, имаме вече тази медитация за увереност и самоуважение, за която получавам толкова невероятни отзиви, която ще ти помогне също и в този аспект. Да, хората, които се самоуважават и са здраво стъпили на себе си, знаят точно какво е в техните възможности и какво на този етап е извън техните възможности. Това са хората, които превръщат това ниско чувство в високочастотна вибрация. Умението да се възхитиш, обаче от дъното на сърцето ти. Какво се случва в чисто енергиен план, когато ние вибрираме в нискочастотната вибрация на завистта или злобата, жлъчта, хейта, омразата, неприязънта, негативизма? Ние дълбоко в себе си харесваме това нещо, което други е постигнал, а ние още не. Но всъщност онова, което излиза на преден план, е точно тази жлъч, тази нискочастотно проявена енергия. Какво казваме по този начин на Вселената? Какви всъщност сигнали излучваме към Вселената, когато вибрираме в тази нискочастотна вибрация? Ние казваме така: аз много харесвам това, аз много се възхищавам на това, което този човек е постигнал, но аз ще го мразя, ще го очерня, ще го отровя, ще го посипя с пепел. И по този начин Вселената, онова, което разпознава като знаци, е: аз не желая това нещо да дойде и да се влее в моя живот. Защото аз по всякакъв начин харесвам, показвам и излъчвам от себе си, че то не е окей, че то не е готино, че то не е нещо, което бих искал да има в живота ми. Хайде обаче да погледнем и високочастотното проявление на завистта или възхищението. Какво излъчваме от себе си, какви сигнали подаваме към Вселената, когато се умеем да преобърнем и от нискочастотното чувство да влезем в онова високо проявление? Аз
харесвам това, което прави този човек. Аз се възхищавам на неговия труд и упоритост. Аз се възхищавам дълбоко на неговите умения. Шапка му свалям за неговата последователност, за всички знания, които е натрупал, за всички умения, които непрекъснато прави в себе си да бъдат все по-добри и все по-добри. Аз харесвам това, което прави този човек. И съответно аз започвам да го привличам в живота си и аз давам ясни сигнали на Вселената, че аз искам това нещо да дойде и в моя живот. Аз не искам това нещо да дойде в живота ми, затова го мразя, хейтя, не харесвам, говоря зад гърба на този човек, изсипвам жлъч, понякога лъжа зад гърба му, защото ме дразни неговия успех. Онова, което Вселената ти връща, е, че тя все повече те отдалечава от онова желано нещо за теб. И онова, което се случва в високочастотния регистър, е точно обратното. Ти малко по малко започваш да го придърпваш в живота си, започваш да го привличаш към теб и започваш да се доближаваш и да се приближаваш все повече към мечтаното от теб. Това са двете проявления на зависта. Нискочастотното и високочастотното. В кое проявление ще избере да вибрира човек, това зависи само единствено от избора, който правим и от способността ни да се самонаблюдаваме. Защото много често, прекрасни слънчеви хора, ние изпитваме това чувство, ние сме подвластни на тази емоция на зависта, но не си даваме сметка, не го осъзнаваме. Не се запитваме, когато ми се иска да изхейтя някой, да го изкоментирам зад гърба му, да кажа лоша дума за него, защо всъщност го правя? Дали причината не е точно тази, че аз истински завиждам на този човек? И това е окей. На всеки може да се случи, но тогава е момента да преобърнем тази вътрешна отровна емоция в една много-много положителна и градивна, мотивираща емоция. Мотивиращата емоция на възхищението от това, което човека е постигнал в живота си. Дали това е в областта на семейството, децата, кариерата, външния вид, излъчването, щастието, онова излъчване на човека, че в живота му цъфтеж се случва във всеки един аспект. Какво е много важно, за да преобърнем всъщност тази емоция? Когато първо я хванем, когато първо я ловим и когато всъщност се запитаме, защо имам потребност да кажа нещо лошечко за този човек, лекичко да го захапя, лекичко така да пусна някаква отровка по негов адрес, някаква жлъч да пусна по негов адрес. Защо го правя? Защото, прекрасни слънчеви хора, ако ние просто не харесваме нещо, ако просто нещо не ни е приятно и не ни харесва, ние, замисли се добре, няма да отделим от времето си, от вниманието си, от енергията си, за да сипем жлъч и отрова. Ние просто ще спрем да обръщаме внимание на това, което не харесваме и ще продължим нататък. С други думи, ще го подминем и ще продължим нататък. След като си правиш труда да пуснеш нещо злобничко, лошичко, да направиш някакъв намек, значи има нещо дълбоко в тебе, което те свързва с това, което се е проявило в живота ти. Ако ти просто го подминеш, ако ти си неутрален, ако ти не му обърнеш никакво внимание, ако ти не му отделиш от вниманието, мислите, енергията, емоциите, вдъхновението си, значи то наистина не те вълнува. Когато нещо не ни вълнува, ние запазваме неутралитет. След като имаме потребност да кажем нещичко по темата и то е в негативната частота, значи по някакъв начин то ни буде, то така показва ни какво все още ние нямаме. А това е прекрасно, защото ако се самонаблюдаваш и уловиш точно този момент, ти можеш истински да го обърнеш в твоя полза, да го направиш твой мотиватор и от човека, който те дразни, да направиш свой учител в тази област, която на тебе леко ти накуцва, която на теб нещо не ти достига, за да бъдеш удовлетворен от това, което си постигнал в тази област или този аспект от живота си. И за да обърнем истински тази вибрация, онова, което трябва да направим, е да си кажем: какво прави този човек?
че да постигне тези неща. И ако той прави неща, които са под твоето достоинство и които не съвпадат с твоите дълбоки вътрешни вярвания, с твоето чувство за достоинство и почтенност. Например, някой, който пътува по света, обаче прави недостойни неща, за да постигне тази цел, то тогава онова, което този човек ще ти напомни, е, че ти, за тебе, много по-важното нещо е твоето достоинство. Да запазиш твоето достоинство и тогава да си кажеш: аз може би нямам тази възможност да пътувам толкова много, но аз съм запазил своето достоинство и това, че човека ми го напомня, всъщност е нещо прекрасно, защото аз съм направил съзнателен избор. Обаче, ако този човек постига своите цели и мечти с собствения си труд, с собствените си вибрации, с всичко това, което дължи на своето постепенно повишаване на своите личностни качества, повишаване на своята способност да прави някакви неща все по-добре и все по-добре, повишаване на своята квалификация, научаване, излъчване, вибрации, ниво на щастие и така нататък, тогава този човек го превърни в своя учител. Започни да го наблюдаваш. Всеки трябва да има добрите примери в живота си. Вземи един такъв много добър пример за себе си. Учи от този човек. Наблюдавай го как мисли. Наблюдавай го как разсъждава. Наблюдавай го какво е взаимоотношението му с хората, с партньора, с колегите, с онази област, която леко при тебе не върви чак толкова добре. Учи се от този човек. Наблюдавай нещата, които прави. Нещата, които харесва. Онова, което прави ежедневно. Онези неща, които можеш да научиш от тях и които могат да те извеждат малко по малко все по-нагоре. Света се нуждае от добри примери. Можеш самия ти да се превърнеш в един такъв добър пример. С умението ти да се възхищаваш на успехите на другите хора. С умението ти да цениш тези успехи на другите хора. Да говориш за тях, да разказваш за тях. Ей, там има един човек, който толкова добре се справи в тази и тази област. Или той постига съвършения баланс, точно такъв баланс, какъвто бих искал и аз да имам за себе си. Цитирай този човек, разказвай за него, мисли за него, наблюдавай го доколкото е възможно. Учи се от добрите примери. Не дей да ги хейтиш, не дей да се опитваш да ги неглижираш, не ги отричай, защото всеки път, когато отричаш нещо, към което самия ти се стремиш, Вселената все повече те отдалечава от това и от способността ти да го постигнеш и то да влезе в твоята обозрима среда. Всеки път, когато ти хейтиш, неглижираш, всеки път ти даваш сигналите, че това нещо не искаш да бъде в твоя живот, защото ти не го харесваш. Злобата и възхищението. Тези две проявления, едното в нискочастотния регистър, другото във високочастотния регистър. Кое ще бъде твоето, избираш само ти. И това е избор, който правим ежедневно. Защото вдъхновяващи примери за различните области от живота ни има толкова много около нас. Толкова много. Само трябва да се огледаме и да ги потърсим. Ако имаш такива примери, ако имаш хора, на които се възхищаваш или човек, на когото се възхищаваш, дръж го винаги някъде тук и някъде друг. Дръж винаги мисълта за него, онова, което той би направил. Не за да можеш да се отдалечиш от себе си, не за да можеш да мислиш през мислите на този човек, а за да държиш неговия пример. Защото след като някой е успял да го постигне, значи можеш и ти. След като някой е успял да го постигне, значи можеш и ти. След като има дори един човек на света, който е успял да го постигне, онова, за което толкова много копне е сърчицето ти, значи има път, значи има начин, значи можеш да го направиш и ти. Защото няма нищо невъзможно. Защото няма нищо, което да не можеш да бъдеш, да преживееш, да имаш, да постигнеш или да изработиш във вътрешен план. Няма нищо невъзможно.
ограничението е единствено във вибрацията, която избираш. Дали тя да бъде нискочастотното и проявление или високочастотното и проявление. Нискочастотното проявление на тази вибрация те отдалечава от онова, което харесваш и към което се стремиш. Високочастотното проявление те приближава все повече и все повече и все повече и все повече. Избора остава за всеки един от нас. Във всеки един момент ние сме свободни и имаме правото на свободна воля, за да изберем как да отреагираме на нещата, които харесваме. Защото не се заблуждавай, зависта е възхищение. Просто начините, по които реагираме на нея, са различни за различните хора. Но зависта е възхищение. Да се възхитиш на нещото, което някой друг е постигнал, което някой друг има, което някой друг преживява. Да се възхитиш и в двата случая е възхищение. Само че всеки избира как точно да прояви този тип вътрешно дълбоко възхищение. Тази завист е унищожила и откраднала толкова много радост от сърцето на хората, толкова много щастие, толкова много вътрешен покой и дълбок мир. Защото завистта е тих крадец на щастие, покой, вътрешен мир. Наблюдавай се. Не се притеснявай, когато понякога се случи да изпиташ подобна емоция. Това е окей. Въпросът е да я хванеш, въпросът е да я осъзнаеш. Въпросът е да се опиташ да я трансформираш, така че да бъде градивно, така че от него да научиш нещо. След като нещо те е боднало, след като нещо те е накарал да завидиш лекичко или да се възхитиш лекичко, казано с други думи, както вече се разбрахме, значи това ти напомня, че има нещо в теб, върху което още мъничко имаш нужда да поработиш. Само че през едната вибрация ти все повече се отдалечаваш от това, което желаеш. През другата вибрация ти все повече се приближаваш и все повече го придърпваш в полето на твоя живот и на твоите сетива. Ами то е вълшебно. Толкова много примери за възхищение и за успешност в някакви аспекти или в някакъв комплект от аспекти има навсякъде около нас. И точно така ти предлагам да живееш днешния ден. Оглеждай се, докато се движиш през деня ти, докато вървиш в деня ти. Оглеждай се и търси добрите примери, за които заслужават твоето възхищение, които заслужават твоето споделяне, които заслужават да им свалиш шапка, които заслужават да им се поклониш и да им благодариш, че ги има тези добри примери. Защото ако един човек е успял да го постигне, значи можеш да го направиш и ти. Ето такъв да бъде деня ти. Пълен с вдъхновение, пълен с търсене на вдъхновение. Бъди в днешния ден търсач на вдъхновение, на вдъхновяващи хора и вдъхновяващи неща. И тогава денят ти няма да има никакъв друг избор, освен да бъде дълбоко вдъхновен от дълбините на сърцето ти, от сърцевината на същността ти. Вдъхновен, положителен, меден, пеперуден, одагичен ден ти пожелавам да живееш именно днес, през енергията на възхищението. Вълшебен да е денят и да скоро!